Здравейте с новините по света и у нас. 3475 нови случая на заразени при направени повече от 9000 PCR теста. Така над 38% от направените проби през последното денонощие са положителни според данните на единия информационен портал. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив, Бургас и Стара Загора. Излекуваните през последните 24 часа са 2435. В болница остават повече от 6600 пациенти. 493 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 153. Според експерти, навлизането в сезона на грипа има отношение към разпространението на COVID-19. Грипният вирус би могъл да помогне за разпространението на коронавируса. И такива данни има от началото на епидемията в Италия, например. Смята се, че там преди затварянето, още преди да се разбере, че има проблем, се смята, че нивото на предаване на коронавирус е било 2-2,5 пъти по-високо, благодарение на грипния вирус. Защо? Защото може би една от хипотезите е, че той усилва изявата на входната врата на коронавируса в дихателните пътища. Първи ден от строгата карантина в Турция. През делничните дни е в сила полицейски час. Гражданите трябва да не напускат домовете си между 21 и 5 сутринта. През уикенда е в сила пълна забрана за излизане, освен при спешни случаи. Затворени са училищата за най-малките деца, не работят и детските градини. През седмицата посещението на търговски центрове е разрешено, но само за хора, които имат код, удостоверяващ, че не са заразени. Магазините, продаващи стоки от първа необходимост, продължават работа. Отворени са и аптеките. Ресторантите могат да правят само доставки. Забранено е пушенето на оживени обществени места, маските са задължителни както на закрито, така и на открито. Турските власти съобщават, че ако мерките не дадат резултат, ще бъдат затегнати допълнително. Само за изминалото денонощие броят на новите случаи в страната надвишава 31 000. 5 са жертвите на инцидента в германския град Трир, където автомобил се вряза в пешеходци. Сред загиналите е и 9-месечно бебе. 14 души са ранени. В ранния следобед 51-годишен местен гражданин блъсна с висока скорост група пешеходци в центъра на града. Мъжът е задържан, разпитите продължават. Според германската полиция няма данни мотивите му да са терористични. Твърди се, че алкохолната проба на шофьора е положителна. По време на разпита мъжът се е разплакал и отказал да говори. Трир се проведе бдение в памет на загиналите. Няма данни сред пострадалите да има български граждани. Протест на капитан Андреево заради забавената обработка на камиони и товари на границата между двете страни. Български и турски превозвачи недоволстват срещу продължаващото образуване на километрични опашки на пункта, въпреки проведената среща с ресорните министерства през октомври. По данни на бранша, времето за обработка на товарите на границата остава непроменено и камионите продължават да изчакват по 2-3 дни. Превозвачите настояват за отчитане на увеличения трафик през пункта, вземане на спешни мерки и ускорена обработка на товарните автомобили. А още за ситуацията на капитан Андреево очаквайте в пряко включване малко по-късно в денят започва. С това се разделяме. Какво ще бъде времето? Сега ще разберем от Влади Ковачев. Здравей! Добро утро! Облачно и мъгливо ще бъде днес в много райони от Северна България през по-голямата част от деня, докато в Южна ще провладава слънчево време, а дневните температури ще бъдат в доста широки граници. Следват подробностите.